като понякога променяме, разбира се, позициите и гледаме най-добрия представители се нападатели. Кои според теб са тримата, които ще се отличат този кръг? Така, на прима виста. Джорди Кайседо със сигурност пак вкара. Според мен, така, може би в момента най-добрият таран в българското първенство, типичен централен нападател. Има невероятна бързина за ръста си, даже на няколко пъти го показва от началото на сезона и в евротурнирите. Друг, който мога да се отличи, е Димитър Илиев, въпреки че не мога да му нарека не много типичен таран, ама... Ами ти днеска си направо 100 от 100. Да, Да, Митко Илиев, пак гол и асистенция. Много, и той е много класен футболист, много футболист, който много харесвам. И заслужено мисля, че отбора на кръга или там в нападателите на кръга. Да, да. Просто е лидера на Локополи в последните сезони. Така и за националния отбор. Получава всеки лагер по повиквателни, което според мен е заслужено с оглед на представянето. Така като гледаш нападателите, бихте ли се разбрали добре тримата в атака? Ако играе Митко зад нас и ние двамата отпред, да ни я набутвам, може би да, не знам, със сигурност като имаш такъв класен футболист зад гърба си, ще получаваш доста положение на матч. И така Жорди Кайседо ще облича доста внимателно на централните защитници, според мен може да се справим добре. Зависи какво внимание ще ни обръща.